Господа. Ще взема история от Деяния на апостолите. По-скоро църквата и изпитанията и как църквата реагира върху на изпитания. Това е много важно. В Деяния 22 стих самия Павел, когато проповядваше, създаваше църкви общества, после се върна отново при тях и им говореше, че през много скърби ще влезе Божие царство. Много скърби. Във всеки цяло и апостолите в посланията пишаха, че през много скърби страдания ще приемем. И наистина идва въпроса на доколко и как ще приемем тези изпитания като християни, как да реагираме, когато сме в трудности. Самия Петър, който е един от главните герои в тази история, след послание каза така: възлюбени, не се чуете на огнените изпитания, което дохожда върху вас, за да ви опита. Качи се нещо чудно, казвам. Но радите се, че заедно с изпитанието ви имате общение с Него, Христа, Христа, за да зададете при много, когато се ви Негова слава. Така се казва огнено изпитание. Ще продължим в Деяния 12 глава, тук само точно за Петър, се отнася Петър, попадна в една ситуация, в която наистина беше хвърлен в затвора. Обаче, какво случи вече сега? Какво стана с Петър, как реагираха другите хора, които бяха там? Това стане непосредствено, когато Петър ти при Корнилий, и когато наистина тогава стана обращението седно на Корнилий, и тогава имаха малко упрек към Петър, защото те предишниците, копа е при тях, но той му разкри, че наистина Бог му открил, че наистина, че вече Бога трябва за всички хора, духа за всички. И тогава имаше много от езичните бяха кръстени в Святия Дух. И тогава се полека се отваряше Бога трябва към езичниците. Обаче тук става около това време цар Ирод проси ръцете си да притесни някой от църквата. Цар Ирод срещу църквата. Всяко става сега. Уби с меч Йоанновия брат Яков. И като видя, че беше угодно на юдеите, той при това улови и Петра. Това беше презена да плеска с хлябове. И като ги хвана, хвърли го в тъмницата, предава на 4 четвърки войници, да го вадят с намерение да го изведе пред людите подир Паската. И така те вадиха Петра в тъмницата, а църквата принасяше пред Бога усърдна молитва за него. Сега да си тук нещо, което е интересно и сега. Точно тези хора, които бяха тогава, които Бог поставя, ако мога така, за стълбове на църквата, Петър, Яков, Йоан, то ще бяха отесени точно тези хора. Но това не пречи да се разбира, църквата продължава да действа и без да ги лидерите да спре да функционира, ако мога така. Защото наистина всичко, когато светива, ще каза, дали аз отивам, но 16 мене. И да казва, ще изпрати духа от Учителя, който ще бъде с вас. Така че атаката на дявола винаги срещу лидерите на църквата, за пастирите, проповедниците, да може, че всяката църква да се развърни. Обаче Бог винаги има наистина изкорен път и дава наистина мудрост как да реагира, как да постъпи сега. Сега Словото Божие, първо за самата църква, когато говорим като цяло, тя не второ че ще се каже, че църква, първа църква, когато се събираха, когато наистина събраха първи път на 50-ница, тогава Словото Божие каже, че 3000 човека събраха, че си една проповед. И бяха там на празника на 50-ница, една проповед, 3000 човека повярваха, кръстиха се, приеха по учението и Словото Божие каже, че всеки се събираха и храни по къщи и разредаха в Словото Божие и върху наистина това, което наистина Бог беше поверил Словото Божие, общението, молитвата и нещо, което се казва по-нататък. Всеки им прикарваха и дошъл и в храма и разчупа хляб по къщите и приемаха храна с радост и пространичен. Всеки им казва. Тези хора всеки събираха и съобщуваха. Аз много сега добре. Тези хора нямаха някаква работа. Имаха сигурно някаква работа. Сигурно много от тях бяха глава на семейството, да кажа. Но факт е, че тези хора намираха време да бъдат заедно, да имат време на общение, време да пребиват в Господа и време, в което сега Бог да им говори, ако мога така. И какво правихте? Като хвалиха Бога и печелиха Богомет на шкрилия, а Господ всеки им прибавяше към сроката на тези, които спасяваха. Виждаше, всеки им събираха, общуваха и Господ прибавяше. Сега разбира се, това беше хубавата част на историята. Обаче, знаете, малко по-късно, когато имаше един курс човек, който беше пред храма и когато Петър и Йоан казаха в името си стани кони, да стана да ходи. И тогава всички се впечатлиха от това чудо. Началото всички се радваха, малко по-късно Петър и Йоан, двамата бяха вкарани за Зандана. Бой. И казаха, че им правят тези неща. И Петър каза, няма друго име, освен името с Христос.
И тогава Гамалил имаше един човек, Гамалил, който беше така книжовник, мъдър човек. Той казва, внимавайте, това, което говорят тези хора. Ако не от Бога, то ще отпадне. Но ако от Бога, да не мисля, че е богопротивници. И това е малко естествено, се оплашиха, биха и наши хора и ги пуснаха. А че какво беше реакция на наши хора сега? А те се отидаха от Синдиона, възрадване, да дядото се достига да претърпят опознанието своето име. И един ден не престанаха да получават и да благовестват и в храма и по къщи Исус Христос. Видим, че нямаше такава сила, която да спре благовествието и още повече тези, които вярват в Него. Така че Бог винаги има определени хора. Въпросът е като църква, наистина трябва да има една загриженост един към друг. Когато някой мина през изпитание, основната в църквата наистина да има време за молитва, за общение да прибъда, защото ние сме едно Христово тяло. И ако не в Словото Божие платка, ще видим, че Стефан го убиха с камъни. Павел беше началото гонеше църквата. Имаше много такива изпитания, които дойдоха в църквата като цяло. И точно в един такъв момент на голямо изпитание, точно тези, които са горе най-високо, Петър, Яков, Йоан, Петър в затвора, Йоан убит от Ирод. И хората, които са най-високо, реално са постепенно, че са нападнати. Но, какво става сега, вижте? И тримата апостоли бяха наистина притеснени. Но какво среща църква, какво беше църква, вижте сега, Словото Божие казва така. И така те вадиха Петра, тъмницата, а църквата пренасяше пред Бога усърдна молитва за него. Кой знаеш от какво ще станеш с Петър? Виж, примерно, убиха Яков. Може да си кажеш сега, тъй като не споменете сега има празник Пасха, за празника да не правим сега нещо, трябва да се пази празника, след празника ще изкараме Петър, може да бъде понятата жертва, ако мога така, но Бог имаше друга промисъл. Църквата стоеше твърдо в молитва, вижте, това е много важно. И това не говореше се като църква, когато някой преминава през изпитание. Църквата много лесно мъркане, но той е така, много лесно може да се пръст. Така че той заслужава да бъде там, където е, защото наистина е дошъл нещо. Това не е наша работа, кой е направил. И което ще е изпълнава в някаква тази случка. По-скоро се молим с друг, се подкрепяме. Вижте, Словото Божие казва, църквата принася пред Бога усърдна молитва. А Яков 5:16 казва така, голяма сила има усърдната молитва на праведния. Голяма сила. Сега ние разбира се, за нас молитва са няколко думи, обаче пред Бога те имат сила. И Словото Божие казва, че когато се молим пред Бога, Бог е този, който вижда, който чува и Бог дава изходния път. В Псалом 35 казва така, очите на Господа са върху праведните и очите му към техния вик. Преди казваме, но Бог не знае всичко да има. Да, той знае, той иска църквата цяло да има наистина съместен живот, наистина молитва, време, в което наистина да покаже наистина. Не просто Словото Божие казва, един другите отици носете. Това са неща, които ако гледам цялото писание, говоря за взаимоотношения, както в църквата между хората, така и в света, така и с Бога. Християнството е взаимоотношение. Псалом 145:18 казва така. Псалом 145:18. Господ е близо при всички, които го призовават, при всички, които истинно призовават. Слава добре на Господ, наистина, това е много. Притче 15:19 имаше още нещо прочета. Притче 15:19. Наистина, акцентът ми е колко е важно молитвата като цяло, да наистина да доведем хора на молитвата. Така. Притче 15:29. Господ се нарича от нещивите, но слуша молитвата на праведните. Слава Богу на Господа. И нека погледнем какво става сега. Те бяха в затвора, Петър, а сърцата бяха събрани да се молят. И ще става сега. Когато има молитва, винаги има отговор сега, ще става сега. И ето ангел от Господа, и през същата нощ, когато Ирод ще да го изведе, Бог знае кой ще стане с Петър. Но Петър спеше между двамата вълници. Интересно, че Петър даже имаше така спокоен сън, да може да спи спокойно. Петър че кой ще стане с него. Знаеш, че живота му е в ръката на Бога. Ако Бог беше решил да свети, ще свети. Но в крайна неща, той имаше спокойствие и мир. Искам да кажа, че Божий човек не трябва да се пресяват тези обстоятелства. Да, може да са неща, които ние ги разбираме, ние харесваме, че когато живота е в ръката на Господа, по-спокойно с Господа, Бог това, което има да върши, ще стане. И така, Петър спеше между двамата разбойници, окован с две вериги. И стражарите през вратата вардиха тъмницата. И ето един ангел от Господа, за да стане. Виждам, че тук Бог е ангажил ангел силно дойде при Петър. И какво представи ще?
Господа стана до него светлина осия килията и като подбута Петър го по ребата, разбуди го и рече: стани бързо. И веригите паднаха от ръцете му. И ангелът му рече: опаши се и обуй сандалите си. И той стори това. Тогава му каза: облечи дрехата си и дойди подред мене. И Петър излезе и го следваше, без да знае, че извършението от ангела е действително. Може би това ангел не да всеки по човека. Силно Петър спи, събужда се и се чуди какво става. Дали това е сън, дали това е истина. Обаче, но си мисли, че вижда видение, така се вижда, така се пусна Петър. А като преминаха първата и втората стража, дойдоха до желязната порта, която води в града. Вижте, интересно, първа, втора са има хора, които пазят, те преминават през тях и без да има никаква пречка. Това е нещо уникално. Това сам Бог може да направи. Минават, врати са отворени, те преминават, никой не ги вижда. И така отидат до желязната порта, която води към града, а тя им се отвори сама. И като излязоха през нея, изминаха една улица и ангелът веднага се оттегли от него. И Петър, когато дойде на себе си, сега наистина знае, че Господ изпратя ангела си и ме избави от ръката на Ирода и всичко, което илийските люди очакваха. Защото той се значи, това, което става, не е случайно, че Бог е този, който наистина го прави. И наистина виждаме Словото Божие. Това е обещание от Бог. Това не е само минало, някой ще каже: да, тогава Бог работи така. Бог също и днес. В Псалом 37 казва така: така, ангелът на Господа се опълчва около ние, които му се боят, и ги избавя. Ще малко слушам. В Даниил 3 глава, 25 стих, няма че цялата история. Помните, седах Месах и Аведиnego, трима от наши приятели. Видим, казаха, наистина трябва да се поклонят на образа, те отказаха и сестрите беше ги хвърлиха в огнената пещ. Обаче в само се прочитат два стиха. 25 стиха така: когато Новозор отиде да види какво стават нашите трима приятели вътре, той каза: ето виждам четирима мъже вързани, които ходят през свет огъня, без да имат никаква повреда. И поизи на четвъртият причина сина на боговете. Има развързани. На сега дома, тие вкараха вътре вързани наши хора, на сега дома, виждам как причина сина на боговете. Тук става буквално, че Бог е пратил ангел си. Ако мога така да записи нашите хора. И тогава Новозор каза: благословен да бъде Бог, Сирак на Аведиnego, който изпрати ангела си и избави слугите си, които, като се оплуваха на него, не послушаха заповедта на царя, а предлагаха телата си да не служат, но да се подадат на друг Бог, освен на своя си Бог. Така че видим, понякога може да бъдат изпитания, които за нас може да трудни, тежки. Ако може да каже сега ето, те са предали себе си така. Виждат пеща, виждат какво са говори и се може да следи пред дилемата, какво да правим. Значи, когато трябва да среща Господа, няма дилема. Или с него, или просто няма как да живота свята. Винаги живот изкушение, живот изпитание, живот трудности, но после човек трябва да устоява този, който е вярата. И вижте се, и после казва така. Помните за още една интересна история. Даниил в Приловите. Там, помните, много история там интересна. 6 глава. Даниил беше ходен Приловите. Цял ще стоя там лесата, когато Бог го изведе. Наистина, че там царя го изведе навънка. Тогава ходиха другите хора и другите още въздуха заминаха. Словото Божие казва така. 6 глава. А ден, щом научи, че е подписал за забрана, влезе дома си, като държиш, че прозорство на стаята отворени. Имаш забрана, никой не се моли на друг Бог, освен на образа. Обаче, нашия Даниил продължаваше да се моли, без да се притеснява нищо. И сестрите беше наистина тогава набедиха и го хвърляха в рова Приловите. Обаче, виж какво става сега. В Деяния, Даниил 6 глава, 20-22 каза така. 20-22. И като се вли Прилова, извика със съжален глас на Даниила: да не е служител на живия Бог, твой е Бог, комуто ти служиш непрестанно. Може да избавя от лъвовете. Тогава Даниил каза на царю, да си жив до века, моя Бог прати ангел си, да затвори устата на лъвовете и не му повредиха, защото се намерих невидим пред него. Още пред тебе съм, царю, още съм никакво прегрешение. Това историята знаете.
тези хора, които набедиха Даниил, бяха хвърлени още по пътя, ако могат да падат, бяха разкъсани от ловите. Бог прави така, че наистина винаги знае как да опази своите си. И Словото преди евреи казва така, че ангели са служебни духове, които Бог е изпратил да помагат на тези, които са на кочите и влязат в небесата, ако му кажа така. И само ще прочета точно сега. Евреи 1.14 казва така. Евреи 1.14. Не са ли те служебни духове, изпращани да слугуват на тези, които ще стигат спасение. Слава на Господ! Бог е верен и Бог няма никой нас да своите си. Въпросът е, наистина трябва да има наистина да чуем подкрепата от брата, от сестрата, тогава, когато преминаваме през всяка нужда. И също наистина, същата майка, пък никога да се подкрепим и другия, да се молим за друг. Понякога някой от нас може да преминава през нужда, обаче реално, нали, като човек е всеки човек ограничен, не може да молим нещо, което касае нещо душевно и духовно човека. Но може да се молим, може да се подкрепим, може да си да се зрачаваме и тогава това е много важно. Молитва върши много голяма работа. Словото Божие каза, молете се или за друг. И какво направи ще Петър сега? Петър в един миг излиза от там. Ангел го остави. И като поразмисли, дойде при къщата на Мария. Сега почна да разсъждава. Къде са събрани тези мои приятели сега? И отидем при къщата на Мария, майката на Йоанна, чието презиме бе Марко, където бяха събрани мнозина да се молят. Виждате, те бяха сами там. И когато похлопа на вратата, и в портата една слугиня на име Рода излезе да го посреща да пише кой е. И щом позна Петровия глас, с радост не отворил портата, а завтече и извести на Петър, че Петър стои пред вратата. Представете си, Петър идва там хлопа, тя чува, че е Петър, не отваря вратата, отива да каже на хората, Петър е вънка, бе. Обаче, а тия рекоха, ти си луда. Но тя настояваше, че това е, що им казва, е верно. Тогава те думаха, това е неговия ангел. А Петър продължаваше да хлопа, като отвориха, видяха и се смаяха. Освен да кажа, това е нещо, което е важно сега. Когато се молим, трябва да очакваме, че това, за което се молим, това се ще случи. Това е, ще кажа, защо понякога хората имат самолет за много неща, но не получават отговорите, защото качи не вярват, качи не ми казват, той не, аз се моля, няма стая за мен това нещо, за друг може стане, не да стане. И Словото Божие казва, искайте, хлопайте, търсете, това говори за едно постоянство в нещо. Така че, наистина, това е важно, което Бог казва, сами си казва, който ще получи, който хлопаш на затвори, който търси ще намери. И наистина трябва да вярвам, че Бог е този, който наистина има така, дава сила. Сега, какво направише Петър след беше освободен и какво стана с войниците, които бяха там сега? Това е много интересно. А като се съмна, стана немалко смущение между войниците. Какво стана с Петър? Вижда, че Петър го няма. А Ерод, като го потърси и не го намери, изпита стражарите за Петър да ги погубят. И слезе от идея в Кесария и там живееше. Виждаме какво става. Значи тези хора, които трябваше да го опазят, не успяха да го опазят и накрая сбегаха за живота си. Но въпросът е за нас, има неща, които са важни, които са важни да разберем, че когато наистина, когато има така Бог промисъл за дадена ситуация, тя има след това е прогрес в това отношение. Църквата беше гонена, Божия дел се разрастваше. И това, че не бе значение какво става в нас около нас. Когато Бог е в нещата, винаги църквата расте. И хората не се разрастват. Словото Божие каза така, между това Божието учение растеше и се умножаваше. И наистина, виждам, че веднъж през изпитания преминаха. И Петър и Йоан църквата Стефан беше с камъни. Това нямаше значение. Значение беше едно. Имаше хора, които се молиха, имаше хора, които вървяха, следваха Божия път. Има някои хора, които се искам да кажа бачат за нас. Първо, и църквата имаше проблем. Сега църквата може да се обесърчи, може да се сбягат, може да могат да правят много неща. Може да кажете, вижте, още Бог е с нас, пък защо така се случва. Много пъти това се случва между християните. Те те се събраха заедно, стояха и се молиха. И вижте, мъче интересно е тук, че и когато наистина се молиха, да, вярвам, че те вярваха, че нещо ще се случи. Обаче когато дойде отгоре, дека че не бяха готови за това отгоре на Господа. И колко повече Божиите хора бяха отеснями, толкова повече ставаха по-ревностни за Бога. Как право кача тя ни Петър дава. Петър Ян биха ги, а те се радваха. Също стане с всички останали. Така че искам да кажа, че когато църкваш Господ, подрежда с Господа,
може да преминеш през много изпитания. Знаеш, че Бог е с тебе и няма да се притесняваш, че Бог е този, който ще е сила. Сега, когато се молим, трябва да вярваме, че Бог може да отговори. И това е много, много важно да я кажа. Не само просто да има така просто молитва. Аз много пъти хората ми брат, това ли може да се кой си рекорди. Аз знам, че шалта не е пене. Кой съм аз? Но когато се молим за друг заедно, Бог прави така, че чрез молитви, които принасяме един за друг, наистина дава и отговори, така наистина. Аз винаги дам време за свидетелство, време, в което човек всеки да може да каже, да, ние се молим за това, Бог даде отговор. Това е нещо много уникално. Псалом 55 казва така, и през един напас, и аз ще знае, че ме проставиш. Така че, нека да имаме така време, в което да благодарим на Господа за нещата, които върши. Защото ако помните, имаше 10 прокажени, които викаха към Господа. Господ, какво иска да направи за вас? Искам да не сириш. Той знаеш, Господа, ама искаш да реши от тях. Той каза, върнете се в корето на свещениците и си върнете по домовете. Те тръгнаха, по пътя всички бяха излекувани. Само ли се върна при Господа и падна лагайте Господа. И той каза, къде са 9? Не така бях 10. Говори, че Бог държи наистина да има благодарност за това, което върши в нашия живот. И сега, когато се молим, трябва да вярвам, че Бог наистина ще ми отговори. Псалом 55 казва така, и през един ден напас, и аз ще избавя и че ще я поставиш. Това ще виж колко поставя. Значи може да има трудни моменти, може да е ден напас, момента, който към Господа. Тя да че Бог може да избави, но следващата стъпка е да го поставим, да разбира се. Еремия 33 каза така, извикайте към мен и ще отгоре, и ще покажа велики тайни неща, които ви не знаете. Понякога ние като хора си казваме, ама няма откъде да е това, няма откъде също. Ако гледате Словото Божие, има толкова много моменти в Библията, истории, които по-човешки нямаш изконен път. По-човешки не виждаш как се случи, обаче се молиха, пребъдоха и Бог правиш чудеса. Така и той същия днес. Сега, Ефесяните 2 Словото Божие казва, че Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Е нещо много добро. Бог може много повече. Сега дума, ако не мислим ограничено, Бог може много повече, но да вярваме, да се молим. Сега, и нещо е важно, Бог винаги има изконен път. Помните Авраам, когато Бог му каза, дай сина на хълма море, той не му каза, Авраам не се присъединя, това е изпитание, не се присъединя. Той му каза, дай сина си. И Авраам с какви очи взема си, сина си тръгна нагоре. С какъв кълб. Обаче, той знаеш, че Бог има изконен път. И когато отиваш нагоре и се нагада тате, не отиваме там да робта към къде е жертвата. Той каза, Йова е на хълма Господ промисия. Значи хълма е място на Божият отговор. И когато тяха на хълма, имаше отговор от небето. Така че винаги има място. От нас иска да постоянстваме, да се молим, да прибъдеме и да знаем, че Бог винаги има изконен път. И Ефесяните 2 казва така, Бог може да не стремим повече, отколкото искаме, не мислим. И нещо, което е Бог винаги има изконен път. В Коринтите 10 казва така, никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носите, но верен е Бог за нас изпитанията да е изконен път. Виждаме, че нещата вървят ръка за ръка. И да изпитанията, преминаваме с Бога и да изконен път. Това е нещо. Въпросът е много важно как ще преминем през това нещо. Има хора, които се обесърчават, има други, които се отдалечават, има други, които отпадат, има много ще стават. Обаче Бог винаги наистина ни казва да продължаваме с Него. И винаги, когато се сее името на Божия стол, ще има резултат. Виждаме сега. Църквата от една страна беше гонена, от друга страна се разпространяваше Словото Божие и църквата растеше. Как става това? Две несъвместими неща. Веднъж гонени, втори път там бити, а те хората се увеличават. Как ставаше Словото Божие така? Когато те още говориха на людите свещеници, началника на храмовата стража и садокиите, надоха върху тях, татъм Петър и Йоан. Възмутени за те получаваха людите и проповядаха името на Исуса в смърт на мъртвите. И те сложиха ръце на тях и поставиха ги по стража за седмия ден, защото беше пише. И мнозина от тези, които чуха Словото, повярваха и чието, защото на повярвате вече стана 5000. Видяме, че каквото нещо дойде, като изпитавах в църквата, това не влияе на хората около нас. Не трябва просто да седим в Словото Божие, да говорим и Бог е този, който се произрастява. Ефесяни 5 казва така, изкъпайте благовремието, защото дните са лоши. Ако чакаме добри времена няма да отидат. Всичко отива към своя край, едно по едно. Обаче въпросът е, във времето, което живеем, нека да използваме благовремието. Колкото Бог ни е дал да говорим на хората, да споделим Евангелията. И никой не знаеш кое слово какво получи да даде. Сега, ако аз знам предварително кой ще вярва, кой няма да вярва, няма да скъбе да отидем пред този, който няма да вярва. Но Бог ни е дал да говорим на всички. И така за така. Ексесия 6 последния стих. Сея семеца сутрин и вечер не въздържа ръката си, защото не знаеш кой ще успее това или онова. Или дали са и двете еднакво добри. Гледам, че има шанс и едното и другото да повярват. Но аз иска, преминавай през
тези изпитания да се притесняваме, а да продължаваме да учим Божията воля, защото знаем, че Бог е на това нещо. Така че. Това са примери от Божие Слово, където Бог ни показва, тези хора, много от тях бяха притеснявани, някои бяха убити с камъни, други бяха наистина отяготявани по някакъв начин, но никой от тях не спря. Ще продължиха до край. Молиха се един друг, се подкрепяха. И това е ролята на църквата и днес. Се подкрепяме, се молим и да знаем, че всичко е в ръката на Бога и Бог от слънчето. Нека Бог да благослови.